Здравейте, приятели, и добре дошли в новото ми видео, в което ще разгледаме странната и леко притеснителна анимация Невероятните приключения на Флапджак. Най-напред ще се запознаем с главните герои. Това е Флапджак, младо момче, което обожава приключения, а това е капитан Скръц. Стар, алчен и намръщен пират. Най-накрая е китът Баби, която заема майчината роля в отглеждането на Флапджак. Фирмата се стремят към намирането на бомбонен остров, място изпълнено с сладкиши и щастие. За тяхно съжаление, пътят към Кенди Айланд е изпълнен с странности, страхоти и неудобни ситуации, които превръщат това шоу в нещо наистина уникално и неповторимо. Едно от първите неща, които ще забележите в сериала, е уникалният анимационен стил. Шоуто използва изкривени и често смущаващи визуализации, които не са типични за детски анимации. Именно това привлича по-възрастната анимационна аудитория. Освен това, светът на Флапджак е населен с причудливи същества, които могат да ви оставят объркани и в леко неудобство. Всяка сцена е като поглед в съзнанието на луд човек, който рисува всяка своя мисъл. Хуморът в анимацията също е нещо отличително. От неудобни ситуации до черен хумор, който е смекчен, за да може шоуто да се предава по картунетор. Невероятните приключения на Флапджак не се свени да предизвиква дискомфорт от зрителя. Сцените са често абсурдни и могат да накарат зрителя да се чуди какво точно гледа. Но именно това придава на шоуто неговата уникалност и чар. Връзките между героите също са необичайни. Флапджак и капитан Скръц имат сложна и понякога странна динамика. Скръц често се държи егоистично и манипулативно, но въпреки това Флапджак го обожава и следва. По този начин ние зрителите ставаме свидетели на контраст между наивно момче с мечти и егоистичен пират, който е изтощен от живота. Тази тенденция се запазва до края на шоуто. Няма какво толкова да се каже за Баби, освен че тя е единственият персонаж, който наистина се интересува от главния герой и желая най-доброто за него, което добавя нотка на тъга и състрадание, насочени към Флапджак. Невероятните неприключения на Флапджак е шоу, което излиза извън рамките на традиционните анимации. Със своите странности, неудобни моменти и уникален стил, то остава трайно впечатление у зрителите. Ако все още не сте го гледали, ви препоръчвам да му дадете шанс. Може би ще откриете, че тази странност е точно това, което ви липсва. Благодаря, че гледахте. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да натиснете лайк бутона за повече интересно съдържание. Ако имате препоръки за анимация, която да покрия, може да ги оставите долу в коментарите. Не знам как да завърша този клип, затова просто ще ви кажа. Чао!